Ето как в момента излиза рой. Сега ще го изчакаме да видим къде ще се хване. Виждате ли как излиза рой сега в момента? Това е трети за 3 дена. И сега ще видим къде ще се улови. Ето и тук вчера беше на трънчицата. А вижте сега къде се вие и тук. Сега ще видим къде ще се фане. Вече някъде почна да се оформя. Взеха да се сгъстяват. И ще видим след малко къде ще се фане. Направо съм във вихара. Даже мисля, че ще се хване там, дето се беше хванал по-предния рой. Е там горе на върха. Е там някъде мисля, че ще се хванат. Но там го стигаме с тръвната и с кола, без никакъв проблем. Така че ще го свалим. Сега ще видим обаче дали майката дали до там ще може да отиде, може и по-надолу да се хванат. Но мисля, че натам вървят. Където и да се хванат, тук са без проблеми. Дървото е ниско, може би е 6-7 метра. Имаме достатъчно голям кол. Без никакъв проблем ще го чопнем. Не мога да се стърта, не мога да ви опиша звука, пък аз съм в центъра на цялата работа. Ще се дръпна да не им преча, че нещо може да изнервям някоя. Ето къде е, там се хваща за дъбчето. Тя вече го знаем къде ще се лови, така че може да го оставим на мира, да се успокои и живот и здраве. Или утре сутринта, или днеска над вечер ще го свалиме. И така, толкова за днеска.